Нормално е партньорите ни от НАТО да помогнат в охраната на въздушното ни пространство, коментира заместник-председателят на Комисията по отбрана Валентин Радев от ГЕРБ. Това е опция за всеки случай. Не го приемайте буквално, решаваме, че някой друг ще охранява пространство ни. Битката, предполагам, на всички, ако мога така да се изреза, продължава ние да може да възстановим летателната годност и на останалите самолети, освен тези, които имаме в момента МиГ-29, с договора с Полша. Това е едната опция. Другата опция, постепенно да почваме да мислим, както ще се наложи и вече има такива обещания, с 150 милиона да се дигне бюджета и почти същия както 2014 година и следващите години, нека ви припомня, както 2012 година накрая, нашето правителство, първото правителство в Министерството на отбраната, аз бях там, бяхме направили един план финансов, в който по 100 милиона всяка година отделяхме и така в продължение на 7 години ще изплатиме евентуално една ескадрила, която тогава трябваше да купим от Португалия. Нещо такова, такъв план трябва да се приложи сега и той план бе да се осъществи, да си закупиме ескадрила 8 или 10 самолета, които да съвместим и с нашите съюзници, да не са МиГ-29 или още по-зле МиГ-21. Според заместник-председателя на комисията Янко Янков от ДПС, идеята на военното министерство не е изненада, защото в крайна сметка е важно за България да се охранява въздушното ни пространство. България ще намери начин да си осигури охрана на въздушното пространство, дали с тези, които имаме в момента ремонтирани или нови, защото това е въпрос на чест и достоинство на една нормална държава. Аз смятам, че ние сме нормална натовска държава, имаме ангажименти. Има сериозен недостиг на финансов ресурс в публичните финанси, всички го знаете, но трябва да намерим начин да го преодолеем това, защото става въпрос за националната сигурност на българските граждани. Промените ще бъдат гласувани в Народното събрание, след като премине общественото обсъждане на проекта.